Апостоле,
Какво да си направиш, щом хората с това се примиряват? Главите си навеждат, мъка давят, купуват си билет и заминават. Да можеш и да слезнеш на земята, да дойдеш и да влееш малко разум, да тръгнем всички в бой за свободата и нашата държава да оправим. Защо ли плачеш пак, родино мила? Земята ни черней като гробище, народът ни мъчително умира. Дяконе Левски, къде си сега? По масата ти да удариш, че имаме нужда от твоята душа, в сърцата искра да запалиш, че гасни полека народът ти твой, за който курбан си отиде, Василе, Василе! Народ, за когото си вечен герой, а сам си помага да гине. Ела и със слово ти дух повдигни, да носи събуди ми вече, че тука да знаеш веч не търпи, децата ни бягат далече. Такава молитва не зная сега, с която оттам да те върна. Надявам се, чуваш ти нашите слова. Надявам се, ние да те зърнем. Да види народа от твоите очи. Да види и нека да знае, че млад си отиде, погуби си ти. И нека да спре да си трае. Разбиха ги, дяконе, твоите мечти. Разбиха ги, ти да го знаеш. Без чести дружини живеем сега, без никакви вече надежди. Народът ти страда, реве му душата, в скъсани стари одежди. И Райна княгиня не спомнят сега, не помнят дори и Раковски. Не знаеш ли ти? Кажи, до кога ще страда народът ти, Левски? Печелил си, казал, един цял народ. Загубиш ли, себе си губиш. Дали си е струвало млад твой живот за нас да дадеш и погубиш? Аз зная, че дяконе ти си над нас и гледаш ни там от високо, че плаче душата ти само за нас и мъка, мъка тежи надълбоко. Родината Василия се спомина. Деца продават себе си и дрога. Родината настина нелечимо и няма ми вакцина за прилома. На цялата си пошлост през годините. Родината Василия не е днес искрата пламнала в красиво сините очи да притрепери оня фес. Ти на мен прощавай, Василе, и прости на народа страхливи, че се спомня за твоето бесило, само не иди към края на зимите. Да е българин Господ, Василе, и Васил да прилича на Господ. В тези тихи очи да се скрия, в тази тъмна бездна, бездънна Апостоле! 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 Василе! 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 Ай, Василе! Василе!